отива при една двойка. Коя е двойката? Ето я двойката, да, точно. Трябваше да определим с зелена. Вашият ваучер, предоставен от туристическа агенция Теравия. Аплодисменти за тази невероятна двойка. Още веднъж. Втората награда, а именно бутилка Лайтен Магели, също едно страхотно уиски. То отива при една цяла редичка от дами. Това са Вили, Ани, Ванина и цялата компания. Значи Вили, Ани, Ванина и цялата компания. Нека да заповядат, за да се получат бутилката Лайтен Магели. Къде се покривате, момичета? Айде, лайте да ви документираме тук. Вили, Ани и Ванина. Къде е Ванина? Ти си Ванина, а къде е Вили? Видиш ли дадаш? Така, какво ще направите с това уиски? Ще го спите тук? Ето тук ви казват от тази маса на здраве, почерпете ли тази маса? Така, следващата награда, вижте ли са колко сме щедри към вас, а тя е продукта за коса, който дава живот на вашата коса. Виталитис. Отива при Моника. Моника в едно много червено, ярко червено облекло беше Моника. Моника, аплодисменти за Моника. Червено облекло Моника. Не се притеснявай, аплодисменти. Така, ти получаваш тази награда от Виталитис. Аз също ползвам техните продукти и съм адски доволна. И последната награда, 2 билета за концерта на БТР във вторник, отиват при, по последни данни, Славина, Славейко и Веселина. Има ли такива? Ето ги там. Айде, това са билетите за вас. Заповядайте. Така. Много ми помогне, защото колкото повече танци правиш, колкото повече танци правиш, толкова повече ти помага. Телевизия София Блиц, телевизия 7 дни, танцът на Ангел и Павло. От декември месец почнахме школата с много голям интерес, мога да кажа, защото и тук много фенове, много фенги така. Да. Обаче повече са фенгите и в школата повече са момичета. Не знам защо, обаче мъжете още няма толкова много, но момичета са страшно много. Каква е двигателната система на българката? Подвижни ли са? Лесно ли хващат ритъма? Лесно ли танцуват? Да. Какво ще кажеш? Да, много лесно хващат. Много лесно хващат. И на българките са им в кръвта. Аз това мога да кажа, примерно, за българките. И много хубаво танцуват и много бързо хващат. Сега за школата, сега имаме вече и школа и за напреднали, и за начинаещи. А понеделник и сряда са за напредналите от 6 до 8. И в Галина, на медицинска академия, на Печо Славейков, там в двора на медицинска академия. Иначе начинаещи в вторник и петък от 6 до 8. И има много хора и така става и като купон. Сега, нека да успокоим нашите фенове, че няма възрастова граница, нали? Защото аз така лично с мои познати си говорих, така, ние сме минали вече 30, няма се записвам на танци. Ти на 30 ли си? Не, казвам мои познати. Не. Това няма значение на колко години си, има значение голямо, има на колко години се чувстваш. Може да си на 40, примерно, и да се чувства на 20. Последния път си спомняш какви хора наградихме, нали? Да. Тук двойката. Да, и много бяха добри. Много бяха добри и се чувстваха много млади така. Но това си е хубавото, защото
все пак салсата и меренге, тия танци са в мода са от много години преди. Обаче пак дойдоха така сега и тук в България от преди 2 години, както са ги почнали линия Латино с някакви други латиноамериканци от преди 2-3 години. Дойде на мода и вече хората се знаят много за тия танци и още повече и повече фенки има.